Удивителния Иран. Едно магическо пътешествие до най-емблематичните му градове. Здравейте, скъпи приятели! Днес ще се разходим из столицата на Иран – Техеран. Град, който диша, който е жив и в който денят и нощта никога не си приличат. Във всеки негов ъгъл се крие нещо ново за откриване. Техеран – градът, който се е издигал от подножието на Алборз, носещ в себе си богатата история, динамична култура и пулсираща енергия на съвременността. Днес, със своите внушителни небостъргачи, величествени музеи, оживени булеварди, престижни университети, неспирен ритъм на живот, този град е символ на модерността, енергията и величието на Иран. А сега, затвори очи, ела с мен, нека открием Техеран заедно. Техеран от миналото до днес. Някога Техеран е бил просто малко селце, скални улички, високи чинари и свеж вятър, носещ хлад от планините на Алборз. Но времето минава и Техеран става столица. Каджарите го избират за свой престолен град, а днес той е един от най-големите мегаполиси на Азия. С население над 12 милиона души, всеки ден този град пулсира от живот, движение и енергия. А природата на Техеран е съчетание на планина и град. Техеран природата е жива. Това е град, който е приютен в прегръдките на планината Алборз, а гледките му са величествени, накъдето и да се обърнеш. Ако искаш да избягаш от шума на града, пътувай към Дарабанд, място, където звукът на реката, уханието на скара и живописните планински пътеки ще те отведат в един различен свят. Ако продължиш още нагоре, ще стигнеш до Точал, едно от най-високите въжени лифтове в света, който ще те изкачи до самия връх, откъдето целият Техеран се разстила в краката ти. Техеран е град с планини, гори и реки. И ако искаш да усетиш природата в сърцето на града, неговите невероятни паркове са най-добрият избор. Техеран – градът на парковете и зелените пространства. Техеран не е само шумни булеварди и натоварени улици. Това е една от най-зелените столици в Близкия изток. Парк Мелат е един от най-старите и красиви паркове на града, с величествени дървета, спокойно езеро, предлагащо идеално място за разходка и отдих. Мостът на природата, Полета Бият, е шедьовър на модерната иранска архитектура, който свързва два големи парка и предлага незабравима гледка към Техеран. От тук можеш да видиш както небостъргачите и светлините на града, така и зелените пространства, които го обгръщат. Техеран – столица на културата и изкуството. Техеран е град, в който изкуството пулсира от величествени концертни зали до модерни галерии, от класически театри до вълнуващи музикални събития. Тук е Талар Вахдат, емблематична зала, вдъхновена от Виенската опера, която е била домакин на най-големите музикални и театрални изпълнения в Иран. Звукът на оркестъра, шепотът на публиката, блясъкът на сцената – всичко това създава атмосфера, изпълнена с елегантност и култура. Ако обаче търсиш модерното лице на изкуството, залите
Бордже Милат, Пардис театър Шахра са местата, където съвременни театрални постановки, големи концерти и културни фестивали оживяват. Техеран – град, в който изкуството тече във всяка секунда. Техеран – университети и научни центрове. Техеран не е просто град за работа и живот. Той е и научното сърце на Иран. Университетът на Техеран е най-стария и престижен университет в страната, където се е писала историята на висшето образование в Иран. Техническият университет Шариф е домът на научните гении, от който са излезли някои от най-големите учени в света. Университетите Шахид Бехешти, Амир Кабир и стотици други изследователски центрове се превърнали Техеран в един от научните и изследователски хъбове на Близкия изток. Техеран – град, в който знанието гради бъдещето. Спортните стадиони на Техеран пък са изпълнени с страст и енергия. Енергията в Техеран не е само по улиците, тя се усеща в спортните му арени, където хиляди фенове споделят моменти на радост, напрежение и страст. Стадион Азади – най-големият стадион в Иран, където над 100 000 души крещят, пеят и преживяват най-емблематичните моменти в историята на иранския футбол. А ако искаш да видиш Техеран от високо, пистата за ски Точао с гледка към небостъргачите на града е най-доброто място за едно вълнуващо зимно приключение. Техеран – град, в който страстта към спорта никога не утихва. Музеите на Техеран – съкровищницата на историята и изкуството. Техеран е град, в който историята оживява в неговите музеи, от златната епоха на Персия до изтънчените шедьоври на иранското изкуство. Националният музей на Иран. Тук е Националният музей на Иран, сърцето на историята на тази земя. Ако искаш да разбереш откъде е дошла великата цивилизация, трябва да се разходиш из величествените му зали. От клинописните плочи на ахеменидите до древните статуи, от релефите на сасанидите до удивителните артефакти на Персеполис. Тук, сред тези експонати, историята не е просто разказ, тя е жива. Националният музей на персийските килими. Иранското изкуство не може да се разбере без неговите килими. В Националния музей на персийските килими всяка нишка и всяко вплетено цвете разказва история, датираща от векове. Шахските абасиянски килими, изящните табриски шедьоври и таканите килими, чието цветове остават ярки и живи, сякаш времето не ги е докоснало. Националният музей на иранските бижута. Ако търсиш ослепителния блясък на иранските владетели, трябва да посетиш Националния музей на иранските бижута. Тук се намират най-големите съкровища на иранската монархия. Диамантът Даря Нур, един от най-големите розови диаманти в света. Троновете, украсени с рубини и сапфири. Короните, обсипани с изумруди и диаманти. Тук сякаш самата светлина е уловена и затворена в съкровищницата на историята. Дворците на Техеран. Царственото величие в сърцето на столицата. Ако искаш да надникнеш в живота на персийските царе, дворците на Техеран ще те отведат в златните времена на историята. Дворецът Голестан. Първата ни спирка е дворецът Голестан, една от най-старите и най-впечатляващи сгради на Техеран. Цяла на огледалата, бадрийската резиденция, шедьоврите на Камало Молк. Тук някога са царували каджарските монарси и този блясък все още не е угаснал. Дворците на Еверан и Саадабад.
Ако продължиш към северната част на града, ще откриеш двореца Ниаверан и комплекса Саадабад. Разположени сред зелени градини, тези дворци разказват историята на модерния Иран. Великолепна архитектура, пишни зали, опринени килими. Тук всеки ъгъл пази тайните на кралския живот. Техеран. Град, който винаги има какво да разкрие. Техеран е град, който никога не спира. Този мегаполис с младото си и енергично население, големите си университети, оживените си булеварди, величествените си планини и неспящи нощи, винаги предлага нещо ново за откриване. От съвременни небостъргачи до стари улички, от исторически музеи до вълнуващи спортни арени. Техеран е столица, която трябва да бъде преживяна. Това е Техеран, пулсиращото сърце на Иран. Тази епизод от нашата поредица Удивителния Иран приключи. Но нашето пътешествие продължава. В следващия епизод ще посетим още един от древните ирански градове. А до тогава бъдете изпълнени с любов, приключения и много щастие.